много силата. Да. За кой пусна това по бързо? Много е важно. За себе си. Мое меч, да. За Зико. На първо място дай и втори за мен. Ма защо Зико е? Защо Зико? Нали е за плюс? Кой ще спечели? Кой ще остане? Да. Защото ме питаха за кой човек, който аз реших, че като цяло днеска... Много си тъпа, Кам. Много си тъпа, наистина. Не го очаквах от тебе, наистина. За кое бе, човек? Кам, ти много си тъпа, не го очаквах. Кой искаш да остане в играта? Ти малумна ли си? Не, ти си несериозна, Кам, ти аз не мога да се... Ти си невменяема тотално. Стига, ле. Ти си невменяема. Ко... Наистина за Зико Наистина ли е. това си направил? Наистина ли това си направил? Кажи ми честно.